Здравейте, приятели на Спортвокс! Новата седмица стартира по най-добрия начин с първия за годината турнир от големия шлем – Australian Open, в който очакваме Цветана Пиронкова и Григор Димитров да ни донесат много радост и положителни емоции. В средата на седмицата са мачовете от волейболната шампионска лига. Интересното е, че за първи път през този сезон мъжете и дамите ще играят по едно и също време, след като до момента мачовете им бяха през седмица. Българският първенец Марик Юнион Ивкони ще приеме полския Ястеб Жески на 22 януари в зала Арена Самоков. В четвъртък и петък са поредните мачове от топ 16 на Евролигата. В Световната купа по ски бягане състезанията ще се проведат от петък до неделя в Рибинск, Русия. Ски скачачите ще се преместят в далечна Япония, където ще се надпреварват в Сапоро. Алпийците също ще имат състезания. Дамите ще бъдат в Сен Мориц, Швейцария, а мъжете в австрийския зимен курорт Кицбюел. В Световната купа по биатлон ще чакаме нови подвизи от Красимир Анев и Владимир Илиев, които от 22 януари ще се състезават в Антхолц, Антерселва. Футболният уикенд предлага само едно съботно дерби – Лацио Милан в серия А. В неделя вечер ни очакват два интересни късни мача – Сент Етиен ПСЖ в Лига 1 и Валенсия Севиля в Примера Дивисион.